хора, май може да играме not easy. B. Окей. Нека да видим дали мога да отида на някакъв левел. Ще бъде най-лесно, да. Вижда се лесно, бе, човек. Те казват, какво има нарече те хора? Не знам. Те хора не са нарече. Казват not for me. Бла бла бла. That's for me. Знаете ли, какво ли е това? Окей, не помня. Watch out, don't fail. What? That's so easy, and that's so easy. Oppa! Easy. So easy. Oh man, I just... Oh man, it's not gonna pass for the rest of me. Те ме ходим да ме умираме. Ето, защото мога да праки гри. Не се това да бъде. Не се това да бъде. Аз се умирам за човек. Сега... What? That's easy, okay. Провести един левел с всичките неща. Да не оцелея до... Добре. Аз искам да оцелея до милион, окей. Добре, имам още два шанса, ако падна, защото имам две сърца вече. Това е гадно. Това малко не е лесно, бе. Ето, виждам много е лесно. Да ще целия... Докато не умра, окей, никога не умра. Два пъти. Никога скачване. Я съм си вижте. Вижте. Милион. How is Sweden like I can do this for this? Какво? Окей, не може да имаш цели. Трябва съм много внимателен. Състоя. Аз мислих, че не загубих го. Ох. Добре, знам и как свърши. Чао.